Искате ли от обикновен просто смъртен да се превърнете в супергерой или зъл гений? Тогава се налага да усвоите 101 неща, за да станете истински обект на почитание. Преди да започнете с обучението, ще трябва да си набавите няколко неща, като например тайно скривалище за тази книга. Според авторите Ричард Хорн и Хелън Сиртеш, вашият заклет враг ще се опита да я унищожи. И още, ще ви трябват търпение, решителност, безгранична смелост, увереност, различни животни, горелка, зомбита, заклет враг, турбичка с боб, бански и много други. Но ако не може да съберете всички неща наведнъж, на първо време ще ви свършат работа и химикалка, ножица, лепило, фотоапарат, достъп до компютър и малко пари. След това следете инструкциите в книгата 101 неща, които да направите, за да станете супергерой или зългени. Ще започнете с откриването на второто ви аз. След това ще определите самоличността си като супергерой и ще научите как да придобиете супер умения, като летене, например. От книгата ще научите още как да придобиете специални физически, психологически, суперзлодейски, супергеройски, супер детективски и какви ли още не супер качества. А към всяко супергеройско качество или умение ще трябва да попълните специален формуляр и да залепите цветна звездичка там, където сте преминали. Най-важно е да знаете, че дори и да не освоите всички суперсили, тази книга ще ви помогне да развиете склонността си към приключение, учене, непринуденост, чувство за хумор и поразително въображение.